Скоро съм Елимон БГ и днес ще играем CSGO с един мой приятел, The Monkey Gangster. Здравейте, хора! Да. Добре, почваме. Дълно не се прецака като миналата игра. И не се... Защото не събрахме достатъчно хора. Били! Айде шорт. Абе ми! Yes. Go short, guys. Go short. Дай си шорт. Айде шорт. Mid forever! What? Тук имаше игъл. Ето. Кой е бомбата? Тебе ли? Айде. Пичи. Let me just park. Idiot. Имам си деза игълче. Нищо. Би, го би. Go B. Бомбата пак в мен. Ето хареса. И трябва да го. Добре, тия не пазят би. Бокс. Аре! Това те! Стой да. Нищо, поне не умря. Быстро. Аз ще да го убия. Отдай АК, быстро. Отдай мой АК. Дивото. Какво си го метнава? Не знам. Това калашник ли? Ела бе. Това е твой калашник ли? Моля? Калашникът твой ли е? Не. Аз имам друг. Забрах какво беше. Сафари меш какво беше. Добре. Всичките заигла. Оф. И аз още съм се създигала. Go B. Не. Как го е бати лъкъра? Много тъпо умрях, видя ли? Дясно е, дясно. Къде бе? Отзад. Защото тук вляво има един на тоя. Вече не. Там дето мятам, видя ли? Да, там знам, че видим. То... Аз там гледах, обаче не видях, че зад мен има някой. Please, give me a bit. Тая игра е от. Как се взема пето? Как съм на последно место, бе? Това не се е случва, бе. Не, аз съм. Като фрък сега пето. Гледай са някой ден, че го взема.
Аз ти имам лонг. Има на бето, отивам да пи. Бил е само един явно. Къде стига? Опа! И малко му уби. Гледам на бомб. Къде те взе? А? Къде те взе? От бета ли? Беше на мид и завия наляво. А не. Пъти лъкъра. Тази игра съм много зле. Аз не съм добре. Обикновено са пето. Една. Аз имам пак солото, нали? Гледай как ме оцели, бе! Как слабо съм. Опа, убих бота. Бот, нека зад мене. Виждане, по грешка взех някакъв друг. Еба ти на шапка. Те гледай го тоя, бе, не мога. Аз по грешка убих някакъв друг. А той ми Лонг, лонг. той ми влезна в гръб, аз не чакам. Good job. Той си беше отворил, как беше? Аз убих някакъв през стената без диска. Вместо да убия той, който излиза и ме стреля, убих някакъв през стената. Той от Counter-X си беше отворил хрона, видя ли? Не. Ти лашо го отваряш. Аз няма го. Добре, го по-добре. На тебе за трети път в тебе и бомбата, при мен още един път не е. Не знам какво. Опа, не! Бях с ножка. Да. Аз бях ножка. Сигурно гласа ми се чува много шиво, но ай. Не. Като много обичате. Е, 7-0 е, бати добро. Тия са някакви бати 0 е. Те са два бота. И както винаги няма да оцеля. Защото съм супер голямото про. Да, допреди малко ги направи на нищо, а сега не мога да ги оцелиш. Ма едно. Тук няма никой дет сама. Баксата цехна главата. Това пък как съм оцеля? Да, гледам често. Ти да го готвя. Ти от компютър ли си? Да. Знам, че ти ще готвя. Да, знам. Добре, пак ми. Не бе! Някой щеше ме текло от гранатата! То как ми изчака. Чай, трябва да се правя нещо.
има много. Сетих нас. Опа, не мога бия бота. Ай, ще ме убият са. Аре стига, бе, баси! Много лошо стреляш. Ти държиш човек и просто върваш нищото. Он е отдолу, как да го оцеля? Това подскача, по-лошо стрелян. Он е оттам, не мога го такова, ама он е скача пред мене и какво да направя? Абе, Никакъв шанс. 6 рунда още. Ай, някой път стеям. Добре, по някой път. Не. Какво направя? Какво става, бе? Аре, бе, плен път ти. Плен да бомба. Пана. Деба, бе. Ти пък си по контролите съм си дърна. И не може да стрелям. Това беше много тъпо нещо. Я ходи ми вземи и АВП. Да, бе. Яре, де. На лонга. Чай, че една тежните. А, той ми го взе. О, той му целия го изпръсках. Please, give me АВП. Скари, искаш ли? Не. Please, give me my АВП. Ай, стигам ранка, бе. Али го напуца той. А той бота е много зле. Какво се мята? На 18 кръв. Без да искам не успях. Не можа да го взе. Как лъкна? Искаш и АВП, бе? Ела, А, ти си, бе. не, аз имах пари за АВП, обаче нямах пари за такова. За Арнолд. Те тия другия тим, два бота, не са много си, няма пак. Добри си. Не, те ако имаха още хора, те са два бота, нямат никакъв шанс. Бомбата пак не. Аре, мръдни се, бе, мангал! Ей, бе! Това наше е бати мангала. Кой ми вземи АВП-то? О, шит. Що мангала? Не, ще гръмне бомбата, може би. Няма гром, никакъв. Аз съм бати идиот. Не успях да се прибера, не щеше да ме бие. Тие се къдат с помежду си. То няма да ти Малко ще гледам стрим. Аз. А? Аз ще ходя с SG. Ще кажа с SG.
Не, но съм зле човек. Та игра нещо не ми е изобщо хубаво. Тука пак няма никой, ега си. Уби го тоя. Бирни. Аз не го ясно говори. Той просто после е отишъл. Да, той си взима бота и си игра с него. Къде е това бе? Аз нещо не бъдам. Добре, това къде е виж? Беше на мида. Сега не знам къде е. И аз съм на мида. Аре го, там отзад. О, ти си вече на първо място. Абе, що нямате дивизии? Не, аз още два матчи, защото не знам, заради нещо всеки път трябваше да става и всеки път не помня. Добре, те са двама човека. Няма какво да направят. Трябва да се отказвам. Аз разбих ботовете и това. Това няма колко ще проблеми. Има още един бот. Шет, къде? Не знам, те маски точно. Една се бях обърнал и виках, ста. Нищо, не е прави. Знаеш какво е лошото? Знаеш какво е лошото? И не игра много компетитив и няма визия. Само филър едно. Да играем по-често. Това е тъпо, че на мен почти всеки на втори матч ме е такова. Това е малко футбол. Кап за един гол. Ходят ти имат 3 бота, бат. Те ботовете отиват. Това е тъпо път напред в момента. Да си взими пистолети, вземи си клещи. И армор. Взема Desert Eagle. Я къде си я ти пусна да го видиш? И аз го знам, ти вече си ми. Не, виж каква лепенка си купих, много смешно. Попълват кънтарите. Виж му лепенката. Не знам дали ще се види обаче. Дай ми моя. Не. Мразя игра с дига. Видя ли я това е смешно? Лонгса. Някакъв кънтър с ръка на пиле. Някакъв много смешно. Аре мръдни бе, късти бе, гледай го. Аз съм взел клещи. Видя ли лепенката това? Ей, малумник! Ну! Чакай не, трябваше аз да го кикна. Какво правиш, нали не мога кикна? Аз ще го кикна и тия двама. Те и без това да хране. А за този скин какво мислиш, виж? Не искам бе, грифона, дръж си грифона. Те цъсни се сега бе.
Юте, значи... О! Да бе, аре стига, това ми се набута. И пусна се в тия паси, бе. Дай. Please. F1. Yes, yeah. Please F1. Run. Мог бе! Те тия са при мен да ме нещо. Иди ни изяде каската вече. Паси, Сега бе! сигурно мен ще ми бият каска, макар е. Ще иска да ме кикнат. Няма да ти кажа, аз не мога да гласувам. Ей, внимай, то също ще Ей, нуп! избиване на ботове. Някакъв том на бар ме стреля. То нупно! Искаш ли? То бати мангала, бе! Да, и мене същия май ме уби. Бати лъка. Не, той е папус. Бати Вижте ли мангала. поне, това беше всичко от нас. Да, сега беше. Следващата игра. Следващата игра няма да има. Чао.